Този клип го снимам веднага след другия, защото не исках да завършвам това ниво и без да го видите. Дано да имам памет. Оле, майко. Той ми убива първо костенурката. Той не успя да я убие, малята обоз, колко беше наумен. И не взех тия голд. I'm so fucking retarded. И отново можеше да ми даде много по-хубаво нещо, ама... Играта не е щедра. Това да не би да са 40 диаманта. Така. Мисля, че имам какво да си слагам. Напълно то пръстен. Ето. Оф. Окей, сега. Какво да правя? И аз не знам. Мисля, че тук се взимаха тия мисии. Какво? Next. Skip. Ей, това искам. Изглежда готино. И може да ми даде яка огнена броня. Или ще ми даде. Ако ми даде малетва шабарковно. Мисля, че тия бяха едни от най-силните. Напишете ми долу в коментарите дали тази броня е силния, да. Силния. Опа. Извинете. Може и да беше гнусно за вас, но все пак беше от сърце. Говоря за лавинята. Да. Не, тия са някакви стрелци. Ама те само ми нападат костенурката. И пускат някакво мастило. Не се набивай в тях. Топа там видяхте ли го как стана и после... Не как стана ми, как стоеше изправен и после изведнъж падна фалшиво, като във филмите. Умирай, бе. Оле, не. Не, бе, какво правиш? Там ви едната телепортация, дето съм се взела. Ще го убия отново, защото имам костенурка. И питате защо е това заради костенурката, защото напада него, а не мене. Него имам предвид костенурката. Искам тая броня. Искам тая яката броня. Кое да отворя? Средното искам. Оле, майко мила. Тя мисля, че са много яки, къде ги изпуснах. Ама нищо, нали, все пак е безплатно.
Какво искате, бе? Да, не ми пука. Сега не знам как да си отида в... ето къде. Това ще го апгрейдна. Как се апгрейдваше? Както и да е. Тия можеха да се селват. Кое нещо си там... Окей. Каква мисия да правя? Тя изглежда най-трудната. Войска? Майче не мога. What? Тук що май ги спечелих. Не. Спечелих скапаните бутуши. Next. Това искам. И тук има отново яки бутуши, които искам, сигурно с моя късмет нищо няма да ми се падне. Тия пак са май някакви стрелци. Ама стрелят някакви брадви. Не искам да ми убиват костенурката, тя ми помага. Сега е възможно да се чуе шум, поне според мен. Тук мисля, че вече е боса. Те са били тук. Обичам, когато са много на едно място, например някакви 5 или 6 или там колко са, и да ги налагам. Оле, майко мила. Дано това да е боса. Не, това не беше боса. Айде, умирам. Напрегнах се малко. 2 звезди. Факт. Добре, ама Гердана май ще да е по-добре. Ама нищо, все пак е безплатно. Какво прави тук, бе? What?
Разбирам какво е това. Защо костенурката ми ме налага? Не, тя налага тея. Разбрах тя как действа тая магия. Сега ще ви покажа. Натискаш първо това, после това. И два пъти. Така два пъти иде. Уоу, от това спечелих 58 000. Това от всичко се печели, само пари. Яко. Окей, сега next. Сега както пише тук и се предполага, че трябва да спечеля. Естествено. Естествено, що пак да не. Окей. Next. Айде още една игра. От това печеля яко бебе. Окей. Това не съм ли го играла вече? Има място за две бебета. Мисля да си купа, ако въобще може. Да, това съм го играла. Дано да е различно, защото ще е скучно да е едно и също. Имам май два пъти. Не, нямам два пътя. Май, че не е същото. Това Poison ли ми слага? Не е някакъв череп. Уау, не ми казвай, че е това, където си мисля. Май не. А тия пък, къде ги убивам, откъде са взели тия пари, аз не знам. Да, това май е същото. Какво като пак ще ми даде нещо. Махай се. Тук що казах на сестра ми да се махне. Да, идва някакъв бос. Скип. Да, това май че го играт. Или май... просто не знам. Май, че той е по-силен, говори. Да, не е същото. Какво? Щупих някаква чаша. Мале, яко ми налива. И ми щупи. Аз пък ми щупи. Уби костенурката, както ако не сте забелязали, да. Да, той яко ми налива. Ама пък аз го убивам. И тук ще имам сигурно една или две звезди, ама колкото. Да, ето една звезда. Тук що спечелих май второ бебе. Не знам.
И тук и трите неща бяха ужасни, ама последното ще ми даде най-много пари. И клипа стана повече от 15 минути, аз бях 10 LBG и чао!